си падам. С мен по-добре да внимава човек. Смигам ли ти знаци ли ти давам, или само ти се подигравам? Киара, добре дошла в град Пловдив. Добре заварила, много ми е драго. Предполагам, че от TikTok разбра за нас, понеже видеото с отговора на коментарите събра доста голяма популярност и всъщност там вече нямаше как да мърдаме назад, трябваше да вземем колата. Да, оттам научих за вас. Мисля, че и доста хора, които не са знаели и те са научили. Ще се надявам, като съм в Пловдив, да се возя само във вашето таксита. Първият ми въпрос и най-важният въпрос: как успя да измислиш този маркетинг за TikTok, с който просто уби всякакви трендове и всеки абсолютно те тагва в клиповете? Ами, стана много естествено. Това не е първата песен, която така се получава да ми коментира, да ме тагват. Може би защото съм от хората, които ни им пука много и се радват на това, че имам обратна връзка от деца и не само. Абсолютно, това за мен беше най-гениалната маркетинг стратегия, която съм виждал. Така че поздрави и надявам се с всяка следваща песен все повече последователи и повече гледания да имаш. Искрено ти благодаря за комплиментите. Даже те са показател и в момента. Возим се в РС и то РС такси. Планираш ли да пуснеш нова песен скоро? Ами тъй като доста скоро пуснах Флиртаджийка, на която вие бяхте едни от предизвикващите ме и аз вас, мисля да пусна песен след няколко месеца, да й дам въздух, да се развие. Надявам се и още по-големи хитове пускам. Нямаме никакво съмнение. Особено през TikTok, това е някаква огромна вълна от хора, които те подкрепят, за което и ние много се радваме. Сега ще направим един старт, да не се изплашиш. Чакай. Оле! Мале, доста върви.